Soplok.
И още една песен, сторен от този край, която се превърна в знак за България на петте континента. Честито и доброчесно това, що ни е събрало тука, Господа ни даруе с разум, да сме живи и здрави, берекет да имаме, да са ни сити годините, от всяко добро и лято да станат, да остареем и побалееме като стара планина, да е вечно името ни. Колесници ходят, мамо, от село на село. Скъпи гости водят, мамо, на сватба голяма. Стар български обичай е събитията в живота на човека да се свързват с присъствието на уважавани и скъпи гости. Давам думата на кмета на град Копривщица, господин Генчо Герданов, домакин на юбилейното издание на събора. Уважаема госпожо председател, директор на ЮНЕСКО, госпожо Бокова, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа, министри, народни представители, областни, заместник министри, уважаеми дами и господа, ваше величие, участници, ваше величие, българи, които обичате народното творчество. Позволявам си с висок и дебел глас да кажа: добре дошли на Войводенец, на Националния събор, който 11-ти подред. Поклон правя пред всички. Весели празници! 50 години ни събират само и единствено заради това, че има една магия, която зарежда българския дух. Има една магия, която ни поддържа. Една магия, която ни прави повече българи. Нека тези три дни да празнуваме 50 години Национален събор на народното творчество. Нека тези дни празнуваме 70 години от създаването на ЮНЕСКО. Нека тези дни празнуваме, че са направени първите стъпки Националния събор на народното творчество Копривщица да бъде включен в нематериалното богатство, добрите практики на ЮНЕСКО. Нека да празнуваме, че духа български е жив. Имам удоволствието да поканя на подиума госпожа Ирина Бокова, генерален директор на ЮНЕСКО, под чийто патронаж се провежда събора, за да открие 11-то юбилейно издание на Националния събор на българското народно творчество Копривщица 2015. Заповядайте. Уважаема госпожо министър, уважаеми господин кмете, уважаеми дами и господа народни представители, заместник-министри, ваши превъзходителства, посланници, представители на различни посолства,
скъпи сънародници, скъпи изпълнители и участници, за мен е огромна чест, огромно вълнение да бъда тук сред вас на този юбилеен събор на народното творчество и заедно с вас да празнуваме българския дух, това, което през хилядолетията е крепило българския народ. Защото, както и вие казахте, господин кмете, няма по-висока, по-велика магия от магията на народното творчество. Няма по-голяма магия от тези великолепни гласове, от тези мелодии, от тези прекрасни шевици, от това, което са създали ръцете на българките през десетилетията. И аз като генерален директор на ЮНЕСКО и разбира се като българка, смятам, че народното творчество не просто трябва да бъде запазвано, то трябва да бъде предавано на поколенията, защото всеки народ трябва да знае откъде идва, за да знае на къде отива. И без да има този морален, красив, бих казал исторически ориентир, ще бъде много трудно. Успешни са тези народи, които познават своята история, които уважават своята култура и своето наследство. И мисля, че тази дълбока традиция вече 50 години на събора на народното творчество Коприщица, на която и аз, както вероятно и много от вас, сме идвали като деца през тези години, мисля, че това е най-доброто доказателство за това, че българският дух е жив. И не просто е жив, а българският дух е борбен, той знае откъде идва и знае на къде отива. Защото българското народно творчество е принос и в европейската култура, в световната култура. И затова ми е изключително приятно да видя сред нас и бистришките баби, моите приятелки, повече от 10 години вече, които са включени в списъка на нематериалното наследство на ЮНЕСКО и всички останали, разбира се, представителки на различни региони на България с чудесното народно творчество, чипровските килими, които също така вписахме неотдавна, нестинарството, надявам се и кукерите, с които току-що се видяхме, те са там, от Перник, също така да бъдат включени. България има още много какво да покаже, да запази и да даде на света. Така че още веднъж много благодаря за тази висока чест, която оказахте на мен като генерален директор на ЮНЕСКО да открия и с което откривам 11-я национален събор на българското народно творчество. Пожелавам ви да изпитате същото удоволствие, което и аз изпитвам, когато слушам тези великолепни български мелодии. През трите дена да може на тази сцена и на останалите тук в прекрасната българска гора да се любуваме на българското народно творчество. Пожелавам ви успех и наистина запазете това, което имаме. Нека го предадем на нашите деца. Благодаря.